Антарктида е най-загадъчният континент без постоянно население. Знаем много малко за този странен и безплоден пейзаж, но Антарктида е и дом на един от най-студените температури, които можем да си представим. Днес ще изследваме най-студеното място на света. Средната годишна температура в Антарктида е минус 56 градуса по Целзий, но дори на този континент има широк спектър от температури. Крайбрежните райони имат средна температура от минус 14 Фаренхайта, което е около 5 градуса по Целзий. Между купола Аргус и купола Фуджи на върха е измерена невероятна температура от минус 148 Фаренхайта, което е около минус 100 градуса по Целзий. Това официално е най-студеното температурно показание в историята на Земята, а някои учени смятат, че не е възможно да стане и по-студено. През 2013 година екип от изследователи използват карти и метеорологични модели, за да проучат как вечерите стават толкова студени. Ниските температури падат бързо, когато небето се проясни. Ако ясното небе се задържи в продължение на няколко дни, Земята изтива, тъй като излъчва останалата си топлина в космоса. Така се образува слой свръхстуден въздух над повърхността на снега и леда. Този слой въздух е по-плътен от относително по-топлия въздух над него, който го кара да се плъзга надолу по плиткият склон на куполите на антарктическото плато, тъй като се влива в джобовете и могат да бъдат уловени и охлаждането да продължи, който кара въздуха да бъде неподвижен за продължителен период от време, докато продължава да излъчва повече топлина в пространството. И в същото време се получават най-ниските температури, които успяхме да открием, казва водещият изследовател. Подозирахме, че ще търсим едно вълшебно място, на което е станало изключително студено, но това, което открихме, беше голяма ивица от Антарктида на голяма надморска височина, която редовно е достигала тези рекордно ниски температури. След години наблюдение на мястото със сателити за нови данни, изследователите откриват, че районът е дори по-студен, отколкото са си представили преди. По това време те са смятали, че тя може да достигне само до минус 130 градуса по Фаренхайт, който е около минус 91 градуса по Целзий, но новите данни показват, че при изключително специфични условия температурата може да падне до сегашния световен рекорд минус 148 градуса по Фаренхайт, който се равнява на около минус 100 градуса по Целзий. И това показание не е отклонение. Изследователите са открили същото показание в повече от 100 точки по цялото плато, което показва, че то е широко разпространено при подходящи условия. Платото се намира на над 12 000 фута над морска височина. Това в комбинация с ясното небе и липсата на вятър през зимата създава идеални условия за абсолютно смъртоносен студ, тъй като условията са толкова свръхспецифични. Учените смятат, че на Земята не би могло да се допусне да стане по-студено. Съществува ограничение за това колко дълго се запазват условията, позволяващи да се охлади до тези свръхниски температури, както и ограничение за това колко топлина всъщност може да се предаде чрез атмосферата, тъй като водните пари трябва почти да не съществуват, за да се излъчва топлина от повърхността при тези ниски температури. Много хора погрешно смятат, че Южният полюс е най-студената част на Антарктида, но всъщност Южният полюс е на много по-ниска надморска височина от източно-антарктическото плато, поради което температурата му остава сравнително топла. Средната температура е минус 56 градуса, което е изключително студено за всеки друг стандарт, но на практика е тропическо в Антарктида, въпреки че тя изглежда като замръзнала пустош. Антарктида всъщност е дом на богати природни ресурси. По-голямата част от континента е покрита с дебел лед, който затруднява изследването, но ресурсите все пак са налице. Например, 90% от сладководния лед в света и 70% от общото количество сладка вода се съхранява в Антарктида. В перспектива, ако се разтопи дори един леден щит, океаните на Земята ще се повишат с цели 16 фута. Понастоящем Антарктида е предимно център за научни изследвания, а не за търговски проекти. Но благодарение на последните проучвания се смята, че в нея има големи залежи и минерали, предимно на мед. Някои смятат, че в Антарктида се намират и големи залежи на петрол, но никой не е потвърдил този факт поради подписания през 59-та година договор за Антарктида. На Антарктида не е разрешен добив с търговска цел. Разрешаването на търговска дейност на континента би било изключително сложно поради факта, че никой официално не притежава Антарктида, а отварянето на района за търговска дейност би довело до загребване на Земята и може би дори до война между многобройните държави по света. За справка, Антарктида е разделена на два региона – източна и западна Антарктида.
източната част заема около 2/3 от безплодния континент и е приблизително с размерите на Австралия. Изключително сухият климат означава, че тук може да оцелее много малко живот. Южнополярни скоаси и снежни патрули се виждат понякога, когато се отклони от курса си от силните ветрове. През 2000 година е съобщено, че на Южния полюс са открити микроби, които живеят там. Учените са публикували в списание Gondwana Research, че са открили доказателства за динозаври с пера, които са предпазили животните от екстремния студ. В каменелост са открити преди повече от 100 години в Конвара, Австралия, но в седиментите, натрупани под езерото, което преди милиони години се е намирало близо до Южния полюс. Въпреки че по-голямата част от континента е покрита с сняг, има части от Антарктида, които са наречени най-сухото място на Земята. В района, наречен Сухите долини, не е имало дъжд от близо 2 милиона години. В този регион няма абсолютно никакви валежи и той представлява район с площ от 4800 квадратни километра, в който почти няма валежи, вода, лед или сняг. Въпреки че технически има някои малки водни обекти, но те не са имали никаква нетна печалба или загуба на вода в продължение на повече от 2 милиона години. Сходството на терена и природата с повърхността на Марс е позволила на НАСА да проведе експерименти. Тя се е превърнала в идеалното място за тестване на способността на космически апарат Викинг за движение по високите наклони. Средната дебелина на антарктическият лед е около 1 миля. Въпреки че през последните години той се топи поради климатичните промени. С затоплянето на климата през последните 16 години Антарктида е загубила достатъчно лед, за да запълни езерото Мичиган, сочат резултатите от нова мисия на НАСА. Казано по друг начин, повече от 5000 гигатона лед са се стопили. За справка, 1 гигатон се равнява на 1 милиард метрични тона и е достатъчен, за да напълни 400 000 плувни басейна с олимпийски размери, който би довело до повишаване на морското равнище по света. По всяка вероятност в близко бъдеще най-студеното място на Земята няма да бъде толкова студено. И така, кои са другите най-студени места на нашата Земя? Дълго време за най-студен район се е смятало изследователският център Восток, също на Антарктида. През 1983 година в контролираната от Русия станция е измерена температура от минус 120 градуса. Тази неразбираемо ниска температура държи рекорда в продължение на няколко десетилетия, преди появата на сателитната технология да позволи на учените да измерват температурата на още по-малко гостоприемни места, като източното антарктическо плато. Следващите най-студени температури са измерени в станцията на Южния полюс Амундсен Скот. И двете са в Антарктида, съответно с температура от минус 115 и минус 114 градуса по Фаренхайт. Най-студената температура, регистрирана извън Антарктида, е отчетена на Денали, най-високия връх в Северна Америка. Намира се в Аляска. Климатът във вътрешността на Аляска се описва най-добре като екстремен и е най-добрият пример за истински субарктичен климат. Както най-високите, така и най-низките регистрирани температури в Аляска. И двете са настъпили във вътрешността на страната. В същия район е измерена температура от минус 100 градуса по Фаренхайт, който означава, че е преживял колебание от минус 200 градуса, много по-голямо от почти всяко друго място на Земята. Денали се намира на повече от 20 100 фута над морското равнище, което означава, че по високите му скатове често се образуват екстремни метеорологични явления. Японският алпийски клуб инсталира метеорологична станция на хребет в близост до връх Денали на височина 18 733 фута. До момента Хьонск, Русия е 6-то най-студено място на нашата планета с рекордно ниска температура от минус 94 градуса по Фаренхайт. В момента в Верхоянск живеят само около 1200 души, въпреки че преди 15 години броят им е бил двойно по-голям. Хората са склонни да напускат това място, за да търсят по-добри условия на живот. Заболяванията са изключително често срещани поради жестокото качество на живот. Има градове в Русия, които се водят като едни от най-изолираните градове. До тях не водят никакви пътища. През зимата, когато целият регион е зареден, единственият начин да се стигне до Верхоянск е с хеликоптер. Жителите прекарват зимата почти в зимен сън, като избягват да излизат навън. Доколко е възможно, къщите се отопляват с дърва и гореща вода, изпомпвана от централната отоплителна инсталация, която работи денонощно през цялата зима. Тези, които са принудени да излязат навън, се отопляват с огньове на дървата.
дърва, в крайпътните хижи и с работещи двигатели на автомобилите, а автомобилите нарочно не се изгасят, за да не замръзнат. Училищата остават затворени, но само когато температурите паднат под минус 55 градуса по Целзий. Останалите 10 най-студени места на Земята са разположени по целия свят. Две от тях се намират в Гренландия, едно в Русия, а посилното е в Канада. Макар че е малко вероятно те да изпреварят източното антарктическо плато, животът в тези отдалечени и екстремни места определено е предизвикателство. Независимо от това, средно статистическият човек може да бъде благодарен, че зимата не е толкова трудна в повечето населени места.